Така, здравейте хора, днес ще играме на Clash Royale. Нещо първо. Сега хора, ще ви покажа моят дек. Здравейте хора, сега ще ви покажа. Така да. Хора, сега ще ви покажа моя дек. Ето го моя дек. Това си ми кажете, пишете в коментарите какво трябва да променям по моя дек. Имам 3 дега. Това ми е третия, втория и първия. А сега с първия. Сега съм 2098 купи, много съм слаб, знам. Чакаме го да видим колкото той получи пусна. Това е най-добрата тактика. Това трябва да е тактиката на всеки играч. Чакаме го да видим какво ще пусне. Сега в тази ситуация пускаме Baby Dragon. Не. Тук малко направихме много груба грешка, заради която ни взеха кола. Сега слагаме принц. Опа. Това кой ще го спира? Това кой ще го спира? Кой ще я спира тази атака? Не заведе. Хората го направих с два Baby Dragon. Само пускам един пега. И скелета ни. Така. Сега. В тази ситуация пускаме блокирата, след това камион. Сега след малко ще пуснем Baby Dragon. Baby Dragon е пуснат. Това ще победа, да. По първата победа за това видео. Плюс 300 купи. Хора, целия пас. Аз съм минал целен пас. Целия пас съм минал. Сега трябва да се възвърнем за загуби, които изиграх днеска и направих 2 загуби. Сега си ги възвърнем. Чакам. Лошото, че големия пега бие много демидж. Е така. И това ще го спре. Нямам еликсир. Това Уин. Принца бяга с тебе. Принца бяга с тебе. Първо оставаме още малко до 8 арена. Много малко. И това не оставям, за да стигнем 8 арена. Чакаме. Целта за това видео да стигнем 10 арена.
какво да правя в тази ситуация, не знам. Много добро. Вземаме колата. За сега има едно за мен, както виждате. Няма принцип да победа. Не загуби. Хора, втори уин. Извинете ме, че се качва толкова дълго време, но нямах много да уча. Пак имах клас и така. Това не спадна. Нищо и половина хора. Падна ми се нищо и половина. Това може да изглежда. Нещо му ви на картите. Това ще го търпим за Switch и Baby. Това боли. Взехме 2 коли, което е много лошо. Между другото, абонирайте се за канала ми. Аз няма какво да направя в тази ситуация. Първа загуба за видеото. Между другото, напишете. Между другото, абонирайте за канала ми и пишете и ми давайте съвети. И пишете как да си какъв да ми е дека. Надявам се накрая да ми появи от тази езера. Така.
Baby Dragon. To by świecić na mnie, ale